искам и... Не, не, не искам да... Как се държи? Гледай камерата да сочи към... Към дрона. За да хвани момента в който... Колко е човека? В който, когато започне дрона да пада, искам да хваниш този драматизм. Не, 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 ела, ела. Са блъск, искам да го хвани. Не мога аз такива разговори. Дай го на него. Искам отгоре, като се качиш, едно кръгче на Аксакова и после около самата къща. Ще ми кажеш, но на мене... То тук не, не виждаш какво снимаш, нали? Не, не, снимаш просто така. Там се снимаш. И това е. Аз се изпих моите вече. Стига толкова, една стига. Бира ли пише? Аз са повече от... Ага. Не пише. Той отказа по едно. Лятото пивам биричката и по една-две на ден си пивам. Ама зимата не. А пък твърд алкохол никъв. Ракия пия 50 грама в годината. Значи хората, които ми пият ракия, са им много събитни. Аз пия, ама нали ти кам 50... Но искаш да докарам? Е, не, ама още. Той декември месец, за кой е пресето? Арно. Айде, то ще стане на... Виното е червеното, особено за зимата. Червено вино. За зимата, да. Като направиш пастърмата, един вика, като заколиш прасето и тогава. Ти внимавай, тъй дед го фащаш. Предния път знаеш какво стана. Не може се вържи към сателитите ли, или? Компас калибрейтинг реквест. Ага. Много обичам как падат дроновете. Няма много обичам как падат дроновете, бе. Това е доказателство, че хората, колкото и си мислят, че програмите са перфектни, те са просто поредите лайнета. Тото и сега снима, да? Снима. То бая клип ще стане. Ай, то ще го повреди. Ще го, тъмът ти ще я кажеш, ще поизрежи малко от тук там. Да, аз имам сигурно 600 гигабайти човек клипове, дето... Тото и с карта ли или? С карта. Колко гигабайта там? 64. По-голямо нямаш. От 64 ли? Но дядо човек, като стане на тебе... Е, как мислиш, че нещо на тебе човек? То трябва да поддържа големи обороти. Той значи не може да видиме. Оу, ей, живе! Как е? А тя си го следи сама. Вятър? А, с това ли са мърда? Ага, аз ти не го знаех. С джойска го движиш. Разбрах. А що до, за, се в тия виждам такова с нещо? Леко само с лясните те боли. Кой къде сега, колко ръкши искаш? Е, така около къщата. Може ли? Радикално, но внимание да се... Духа го то, заради... Аз не виждам нагоре, снимам ли, не снимам ли?
Е, супер стабилно е. Добре, наистина стабилно е, аз това първия път забелязах. Те, защото, как да скае, 4 по 4, всяка перка независима. Да, толкова. Контролира го, да, има създатчици явно. Не знам дали го хващам от тука, предполагам. Напред, ето дръж. Дръж, не, че не, ми се, дръж, дръж, че ми омаля ръката. Ето дръж. Само така, така. Това не искам да управлява надолу нагоре. Надолу го мръдни сега. Виждаш ли как се сваля надолу? Така ли е да го е? Да, да. Ти да видиш. Върши вече, това там вече са... Да видим, мать. То ще стигне между прочим. 2 км от път. Пикчър, take a picture. 2 км? Остана на телефона. Яко? Птичките се развълнуваха. Има ли какво ще спрямо? А тук е прямо това е към това. Дай това, то си е пътен, навижда ми, то си е там. Само че тук се вижда гадно, пък там е с хубаво качество. Той до така степен го е дигал, че не беше. Трудно не беше да го виждаме единия път. Ти за какво е тук? Не знам, ме не знам. Скъна, скрин. А, не, че там той нищо не може да стане. Ако не се случи, той се връща тук. Да, да, ако, ако излезе в това, падне батерията, се връща там, де те пусна. Направи една вратка да се види всичко там. Аз към по-далече да видим там Борко. Да, бе, там ако може някъде и така да дойде насам такова. В смисъл малко по-екшън. Значи един път като го изтървеш къде и повече не го виждаш къде. Чудят са какво е? С легенда. Кой бе? Птичките се чудят дрънчето, кой е? А, чудята, да. Конкуренция. А, сега той е супер. Къде се обрава? Окля, бокля. От къде искай за друг? Там? Е, от там от изгрева. Червен тун беше преди, нали? Леко, че много